музиката за мен е, което просто не дава любовта към живота. Тя е фурия на сцената, а музиката ѝ е взрив от емоции и звукове. Гръмки, нежни, в които се преплитат различни култури. Виви Василева е от младото поколение перкусионисти, които променят представите за ударните инструменти. Нашите инструменти ги има във всяка държава. Има един характерен перкусионен инструмент, а ние комбинираме тези култури. Значи ние и градим мостове между тия култури. Показва българските неравноделни ритми по целия свят, а на 3 март на концерта в гарата Зиген свири българска музика. Свирихме Bulgarian Boogie на Милчо Левиев. Включихме също 2 перкусионисти от оркестъра и в биса голям кеф си направихме. Виви е най-малката сестра на виртуозния цигулар Васко Василев, но изневерява на семейната традиция. Аз свирих на цигулка, ама баща ми не беше много щастлив с мен, защото явно не съм се упражнявала достатъчно. Не съм била като брат ми да ставам 6 часа сутринта да свиря на цигулка. Семейна лятна почивка на Карадере запалва Виви по ударните инструменти. Винаги е имало и сега продължава да има музиканти, които свирят там, импровизират върху джембета, върху тарамбуки. И аз на 7-8 години това го видях и страшно ме омагьосаха тези инструменти. Какво казано баща ти? Край цигулката оставяме на страна. Еми да, аз успях да свира там с тези музиканти. Те ми дадоха едно джембе и в този момент вече магнетизъма ме фана. И до този момент, като видя перкусионен инструмент, аз просто искам да отида там и да го посвира. Макар и трудно, Виви успява да убеди семейството си в магията на перкусионните инструменти. Като се прибрахме в Германия след това лято, една година го молих, докато се съгласи да ме прати на професионални уроци. Как викам и на голям барабан в България, тъпам. И точно това мнение майка ми пианистка имаше за нали, тия да свират тапанарите. Виви е и първата българка и перкусионистка с престижната награда Бърнстейн. Тя върви по стъпките на успешния си брат и казва, че той носи огромна мотивация. Една огромна енергия, че ето може да се постигне, ето и аз мога да успея, ако се боря много. Сравнявали ли са те понякога? А, да, цяло детство. Какво казваха? Еми, например, по време на тренировките, нали, брат ти на тая възраст вече, толкова с много етюди беше свирал, ето брат ти на тая възраст вече свирал с това и така нататък. Просто страхотно да бъда до него, защото той излучва такава страшна енергия. Но успява да си извоюва име сред музикантите на ударни инструменти. А свързват ли ти името винаги, че си сестрата на Васко Василев? В България, абсолютно, да. В България, да. Ама в Германия, например, там ме знаят като мен. И там аз съм си изградила име като перкусионистка. Искам да хората да знаят, че за мен най-важното е музиката да живее и да диша, да има една уникална енергия и да докосва хората. Виви намира мелодия и в нещата от бита, в така наречения рециклиран концерт. Всички буквуци, които можеш да си представиш. Най-вече пластмасови бутилки, които ние ги препарирахме с такива вентили за колело и ги напомпихме с въздух и те в този момент получават тон и наистина могат да пропеят. Аз съм влюбена в точно тая безкрайност на звуци, безкрайност на инструменти и страстта ни също живее от това, че ние откриваме нови инструменти, с които за нас това в този момент ние сме едно дете, което открива с огромна любопитност една нова играчка. И определя себе си като. Името ми е Виви, значи жива, нали, на италиански. Това е, да, живо и надявам се за хората да съм жива и да съм светлина.